Здравейте, приятели, добре дошли обратно в моя канал. Днес ще правим пуш тренировка. Като до преди час бях в НСА, имах лекции. Днес бяха интересни лекции, те имахме за първи път гимнастика и хандбал. Като хандбал никога не бях играл. Гимнастиката е спортна гимнастика, не е обикновената, но обикновената чака да се справим доста добре. Но да, не беше лошо. Само дето направих 2 часа и половина някъде кардио. Така че днес няма да си го правя в залата. И трябваше по най-бързи начин да ям. Като ядох в колата по пътя за фитнеса, защото имах клиент. Буквално всичко се случи супер бързо. И да, сега трябва да се прибера, да ям още веднъж. Трябва да тренирам днес, както казах, пуш тренировка, гърди, странично рамо и трицепс. Като моят приятел пак ще дойде, смисъл Кристиан Търно, той е мой много добър приятел. Ще дойде пак с мен и ще направим доста тежка тренировка, като след това трябва да си купим месо и да го сготвя. Така че днес програмата е пълна, поне утре лекциите са ми от малко по-късно, ще мога да се наспя. Така че тренировката днес ще гармеш. И имам проблеми малко с стомаха, защото овеса, който ядох, се оказа, че е развален. А сега имам голям овес, трябва да си купя. И в момента да не казвам какво е стомаха ми. Така че направо ще си в залата да се изкъртим, приятели. Чуват се. Как пак един? Така кога? Това ще ми е първо загряваща. Ще направя 15 посредина, после ще взема 25-ците. Ще направя, ще нямам работа, ще почвам работа. Направиш ще си двойките, малко натежаха. Ще взема 32, защото 35 са малко криви. А няма 38. Или 40. Така че сега ще гоня просто повече по страна. Come on.
Там да знаме. Не си хвилен подавам хабър. Да, натискаш го и вкарваш краката. Но там ти е тясно. Е на тая машина, седалката да се дига, си дигнеш седалката, срещу нея я слагаш. Единственото нещо по-важно е това да правиш пари и да си здрав, е да си много здрав и да правиш много мускули. Криската мога да потвърдя, ама той не обича да го... Да живее по този начин. Никой не го слуша. Той обича да прави само пари, ама... Това е първа работна. Загрях една нивия снимам. Направо в кожа.
това беше за гърдите. Сега ще направим две за страничното ново. След това две за трицепса. Загряхме на сера. Тя ми е първа работа. Смятам, че и днес съм крачка по-близо да станам мърсен зърт. С понята крака е кръска. Кръската или? Те, брат. Две крачки назад, брат. Сашка, брат. Стой, крачка назад. Стой, стой, бе. Направи една серия, бе. Не, бе. Не, бе, брат. Кажи малко ляв, десен. Аде, аде, аде. Кажи на време, кой? Let's go. Не се изпочваш. Прави те са, те са с бързо лепо. Те е снимал? Снимал. Тежа. Това ще стоя последно упражнение за страничното ново. Тичи. Не се сториха много, но не се не там. Оцениш. Пак. Трябва да ще имате скос? Кой ще имате скос? Не знам, ще има. Продолжение следует...
В 11 часа, 11 и половина, само това може да се намери. Така че ще се прежалим, някакво му стане. Все пак това се случва и по годината, макар че вчера също тяло. Да, обаче на турска. Дюдин джинс. Да. Турска там завода. Коста научи да хапваме. След тренировъчно. След тежки гърди. Много добре влезе. Да. Добре, че гледате този клип. Коментирайте, абонирайте се, харесайте го. И ще се имаме за гръб.